Не, с това не събваш. Какво е метокаленце? Баница. Баница? И какво ще я направим сега? Ядем. Ще я хам-хум. Не я покривай с тази кърпичка, защото кърпата не е много чиста. Махни я кърпичка. Няма нужда да я дигаш. Къде ще я дигаш? Защо на главата? За да може да cool down. Гладна ли си много? Cool down означава да изстине. Да изстине. Гладна ли си? Кажи да е гладна ли си? Къде се катериш сега? На тати компатора.